При вечер и нищо се не чува, в здрачината селска тишина. Добър вечер. Мама ме целува. Дюлята излъчва светлина. Мама ме целува. В двете длани мъжко необръснато лице. Две сълзи, запазени от лани, скрити в най-дълбокото сърце. Ябълки в шепата събрани, прясно сирени и старо шаф. Думите й малко неразбрани слушам аз, и ням, и гологлав. Уж съм вещ в българското слово, а не мога да усетя сам как се ражда този странен говор на човек от щастие люлян. Някъде детинството ми плува, кучета, волови и жета. Добър вечер. Мама ме целува. Мене ме целува радостта. А те преливали се буйно или плахо? Години, мамо, има от тогас.